От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От този глас, изпрат в ексас, не на мапа на целия трас. Искаш вид, вади аванс от лириката, изпаржва транс. За да има баунс, с нас винаги е пълен хаос. В дискотеките като мага данс, а който в нас ми играе саус. Танци като на фестивал, с твоята какво ли не са прав. За да дойш на наш купон, трябва плащаш натурал. 99 индустриал, в кварталите чува се гърпал. Още нищо не си видял, от тук до Дубай, right now. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме от вас. Либек ма ваш муай тай, няма в тебе вече бед гай. За твете кав, перик, познай. Не слушаш чим чонки, бай бай. Знак бутика, топа попай. Шинчал шаолин, самурай. Шала търси колега копай. Ако намериш нещо подай. Ама нема, аерови. Лахи, тлахи, че от глоби. Латрай към сълзи, суполи. Латрай за теб, куче рови. Ти макаши, то шиноби. Също шматки, духче доби. Убедих ви, давай слори. Най-най склад, еби, дей ноуми. Най-най склад, биби, дей ноуми. Нищо общо с тия клони. Искаш вицуми, доволни. Искаш биф, не пея колни. Времето днес е прекрасно. Биби, еби на точното място. Точното време навън е опасно. Седна за сладно, отляво, отясно. Имам контакт, то е ясно. Кръчето тясно. Уиски и пари с Фидел Кастро. Зубен им пясно, ланата е тясно. Говоря за жения, за моето богатство. Огромното братство, удари бягство. Собата започва да е музика, майстор. Маскирани нахто. Черното парство. Това, което стана в този парк е ужасно. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. Често почивам в Дубай, ма сега ми се ходи в Хавай. Кажи последно гудбай на Анверите, защото го изпуших се с чай. Аз съм като Попай, ще топлене спанака. В мен е борбата, али лупля от някой круше. Взимаш брадата и се влизам в атака. О, ман, лаглан, цигарта ми е пълна с катран, но топна сран. Изпуши го сам на дроба в нас, геде боб не намериха нищо срам. Не съм поне километър масета и си ги пуша сам. Имам над милион кашета и за доста от тях не знам. Дубай живее квантален хайлайф, твоето хабиби пазар офлайн. Така живееме, тук е рай. Connection, Wi-Fi. Първо го взимам от София, а после го паля в Дубай. Едвам го свих и изпуших до края, само от тука така го пей. Гореща мъхленска точка, хотспот от тука до Дубай. Вип транспорт, разправото стана от тачи, ще трябва затварянето прай на върти до кров. От тука до Дубай, бели денс, като за много пари е Airways. Е, чувствам се направо екстра сенс, по екстра денс да ви изкарам в пенсия. Ако не си знаш, сори, това са локалните Drill My Story. Знаеш, тая игра се разбори, кам тия манута макрори. Тука сме цялата гудица, кай кой по-напред да затвори. Дъното на блока чакат момчетата схемата и какво какво да говори. Казахме им, твой сайфър, това е дила на Пайнер. Към тях да сочил съм снайпер. Ела виж, София с камер. Кой от кой е по-голем гангстер? Кой от кой е по-голем гангстер? Във вътре ми служил съм майфер. А тия смешници, те е сложи пампер. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. От тук до Дубай, не повече от половин час. От последния изпушен фас, всички спад за хлас. Не, няма друй кът нас, няма от друй кът нас. Всички се питате, какво ли ще става, кът ние влизаме в вас. Tato, bring that heat, boy.